да поработи с едно детенци и нещата се получават. Бегай при бата Енчо и на теб да ти сложим едно етикетче. Ти, приятелю, какво си ни подготвил? Стихче. Можеш ли да го започнеш, но със силен и хубав глас? Да. Силно и смело, давай да чуем. Дядо Коледа, сняг, обаче си дига. Браво, браво! Много хубаво и ти си от това движение, целогодишния дядо Коледа. А откъде си ти? От София. От София? Къде живееш в София? Великград. София, в Велинград. Манастирски ливади. Знаеш, че Кажи. Велинград е вече квартал на София, ма що не? С тия минерални извори може скоро да го присъединим. Младост 4, младост 5, Велинград. Не, манастирски Добре. ливади. Кажи те. Какво ти подсказва? Кой квартал си? Кой квартал живееш в Велинград, София? Футболистически ливади. Монастирски ливади. Добре. Бягай при бата Енчо да ти